На 9 ноември в Пафорай се проведе среща от художника на Парижската Бундеслига между отборите на Първомай и водача във временното класиране от Горец Клавово. Първомай вземаше трето място с 14 точки от 7 мача, а гостите от Клавово бяха първи с 6 победи от 6 мача. Според официалната статистика, двата отбора се бяха срещали 10 пъти до сега. Първомай имаше 5 победи, 2 мача бяха завършили наравно, а 3 победи бе постигнал Горец при голова разлика 13-10 за Първомай. Старши треньорът на домакините Васил Черков започна мача със следните 11. Първи Никол, 15-ти Цветков, 3-ти Почев, 4-ти Петров, 14-ти Стойков, 7-ти Илиев, 8-ти Георгиев, 16-ти Миловски, 9-ти Стоюв, 19-ти Хаджиев и с номер 11 Тренчев. Стари дни са били по-големи. Още в третата минута гостите имаха възможност да открият резултата, но стреляха във вратаря точка. В деветата минута отново Точков спаси хубав удар на Подгорец. Пет минути по-късно Стоил се отскълна от защитата на Клавдо, но вратарят излезе на време и не му позволи да открие резултата. Като цяло през първото полувреме защитата на гостите, водена от Илян Златков и Димитър Мицков, играеше добре организирана и не оставаше големи шансове за нападателите на Първомай. В 24-та минута след колективна грешка в отбор на Първомай, Иван Тасев от Подгорец се озова на добра позиция, но стреля в аут. Защитниците на Първомай също бяха концентрирани и играеха на висота. Най-чистото положение за домакините се откри пред Атанас Пановски, който в 35-та минута след пас на Тони Цветков се освободи от Мицков, но ударът му излезе в фаут. В 38-та минута Боби Манов от Подгорец получи втори жълт картон и остави съотборниците си с човек по-малко до края на мача. Малко след това Хаджиев се озова на не лоша позиция, но ударът му бе блокиран от вратаря на гостите. 5 минути преди края на полувремето Иван Тасев откри резултата с петото си попадение за сезона, след като довкара топката отбита от Точков. В първите 15 минути на второто полувреме голови положения почти липсваха, като предимно се водеха шебитка в средата на терена. В 63-та минута след атака на Илян Кочев и Ивайло Златков по десния фланг, Кристиян Стоилов изравни резултата с силен удар на 12 метра. Hey!
След изравнителния гол Илчо Товчков се намеси на два пъти и решително концентрирани на футболистите от Коларово. Ти си там! Браво! 70-та минута Кристиан Стоилов изпревари вратаря на Подгорец и от малък ъгъл уцели страничния стълб, но резултатът остана непроменен 1-1. В 72-та минута зрителите на матча станаха свидетели на рядко срещано изпълнение, дори по терените на А-група, когато Кирил Хаджиев с задна ножица изведе Първомай напред от 2-1. Три минути по-късно футболистите на Подгорец имаха претенции за дуспа, но съдията прецени, че няма така. В 80-та минута Кристиан Стоилов можеше да увеличи преднината на Първомай, но не успя да прехвърли вратаря. В 83-та минута Илиан Златков можеше да изравни, но ударът му с глава излезе фаут. 5 минути преди края Денчо Георгиев се освободил от двама защитници на Подгорец, но ударът му бе блокиран. Така Първомай нанесе първа загуба на Подгорец за сезона и стопи разликата между двата отбора на една точка. Все пак трябва да припомним, че отборът на Коларово е с мач по-малко. В следващия кръг гостуваме на Ураган Михнево. Да подкрепим отбора!